Мистериозно замърсяване на плажа в Приморско. Морските вълни изхвърлиха бели мазни топчета. Десетки са позвъняванията на спешния телефон и на зеления в инспекцията по околна среда. Получихме и снимки в рубриката "Аз репортерът" на нашия сайт. Топчетата са восъкоподобни и мазни на пипане. Първи сигнал в инспекцията по околна среда е подал концесионерът на северния плаж в Приморско, виждайки огромни купчини от странното вещество. Някои се забавляваха, други бягаха от тях, като не знаят какво е. На някой просто им беше интересно. Строеха си тук всякакви фигурки, други ги избягваха като нещо опасно и различно. Доста от хората се обаждаха на 112. Аз съм поне 13-то лято ми е това тук, не съм виждал такова нещо. Странното вещество се появило вчера след обед и макар плажът да е чистен вечерта и днес сутринта, по пясъка все още има остатъци. Една от версиите е, че това са химикали от химическа тоалетна на кораб, заради странната миризма. Експерти от здравната инспекция и по околна среда са взели проби за анализ и са издали констативен протокол. Веществото е с неустановен химичен състав и структура на вид гранула, бяла на цвят. За мен всичко, което е в морето, което не е характерно като състав в морето, е опасно. Значи още повече се притеснявам, но не зная какво. Аз, примерно, предполагам, че пяната, от пяната нещо. Не знам дали е нещо обезпокоително, аз сметнах, че е стереопор. Екоинспекторите са взели проби и от морската вода. За BTV новините Десислава Генева.